Съм взел. Какво бе, какво? Бавно развръща, какво? Виж, такива са ти правили. Не, же те са получиха неща, так много обладня. На. Много вкусно точно. Какво? Буба имаш. Абе, буба, нали? Буба, бавно развръща. Гледай. Давай, честно ли права Дай да слушаш много. Виж, Яне, питам хаджет дали правил слики. Аз това не мога. Какво, а? Хран се елам тук. Вчера 5 човека ме намеряха, пушкаха ме. В принцип не съм такъв човек, ама много искат да ме бият. Вдяха ме на пътя и ме запукаха 5 човека. Чупаха ме отбой, тук пукната ми главата. Бля, даже да се режи